На Велика събота на гроба Господен по чудесен начин слиза огън. Заради своя небесен произход огънят се нарича благодатен. Нито едно събитие в православния свят не привлича толкова поклонници, както слизането на благодатния огън. Преди това в храма се гасят всички кандила и свещи, така че да не остане нито един горящ пламък. Двама монаси размесват с ръце голямо парче восък. Това е печат, с който се запечатва гроба Господен до слизането на огъня. Всичко това се извършва в спомен на запечатването на гроба на Спасителя от юдейските първосвещеници. Атмосферата в храма постепенно се нагорещява, което се изразява в шумно ликуване. Нашата вяра е права, нашата вяра е православна, скандират православните араби. Човек, който за пръв път става свидетел на това събитие, отначало не може да повярва, че присъства на реално чудо. Появяващите се във въздуха светлинни избухвания той приема за светкавици на фотоапарати. Но вглеждайки се разбира, че това са тайнствени зорници на бъдещия огън. Най-накрая към ковуклията се приближава патриархът на Светия град Йерусалим и на цяла Палестина. Само по молитвите на православния иерарх на Велика събота слиза благодатният огън. От патриарха свалят горното тържествено облачение, а полицаи го обискират и проверяват да не носи запалителни вещества в себе си. След това патриархът, държейки в ръце снопове свещи, влиза в гроба Господен. От този момент в целия храм се възцарява тишина. Обикновенно молитвата на патриарха продължава няколко минути. Ярка светкавица осветява вътрешността на гроба Господен. Светлина, светлина, радостно възклицават хората. Патриархът излиза от ковуклията и осенява кръстообразно събралите се вярващи с сноповете горящи свещи. Радостно звънят камбаните. Целият храм за броени мигове се превръща в един горящ свещник. Но обикновено въодушевление обхваща събралите се. Някои плачат, други викат, трети се молят. Всеки по-своему преживява това велико събитие. Първите минути небесният огън не изгаря и не пари, а излъчва приятна топлина. Слезе благодатният огън, предвестник на пасхалната радост, която от този момент сменя скръмната атмосфера на Страстната седмица. Получавайки благодата, вярващите са запалени свещи и фенери и с радост в душите напускат храма, отнасяйки благодатния огън в манастири, храмове и домове.